Всички искаме връзки, нали? Връзки, които ни помагат да растем, дават ни криле, така да се каже. Обаче, понякога, без дори да се усетим, се оказваме в нещо съвсем различно. В отношения, които вместо да ни зареждат, просто ни изсмукват. Днес ще направим един анализ точно на тези сложни динамики – зависимостта и съзависимостта. И това е, може би, най-важното нещо, което трябва да изясним още в началото. Тук не говорим за силата на любовта. Говорим за модели на поведение, които често бъркаме с нея, но всъщност те са вкоренени в нещо съвсем друго. В стари рани, които просто си търсят лек. Добре, за да разберем какво не е наред в една връзка, първо трябва да имаме ясна представа как изобщо изглежда здравата. Нека да започнем точно оттам, като използваме една наистина прекрасна метафора. Представете си го само. Двама цели, отделни индивиди, които просто избират да бъдат заедно. Не защото имат нужда, а защото искат. Това е идеала. Но какво се случва, когато тази красива картина се наруши? Ами тогава започват да се появяват едни такива предупредителни знаци. Ето тук става сложно. Когато онази тънка граница между аз и ние започне да се изпарява, тогава се появяват тези червени лампички. Да имаш чувството, че животът ти просто няма смисъл без другия. Или онзи сковаващ, парализиращ страх само при мисълта за раздяла. И тук и ключовото. Това не са знаци за някаква епична, всепоглъщаща любов. Не, това са симптоми, сигнали, че нещо просто не е наред. И те ни водят към двете основни динамики, които сега ще разгледаме една по една. И така, първата динамика, в която ще се задълбочим, е емоционалната зависимост. Тук, както се казва, целият фокус е върху една отчаяна, почти паническа нужда да бъдеш обичан и приет от другият. Обърнете внимание на ключовата дума тук – вярва. Защото зависимият човек наистина дълбоко в себе си вярва, че неговата стойност, неговото щастие, дори самото му оцеляване зависят изцяло от партньора. Другият се превръща в единствен източник на самочувствие и идентичност. Тези думи, те принадлежат на Мария, един анонимен случай от практиката, но всъщност са толкова показателни. Илюстрират по блестящ начин вътрешния свят на зависимия. Страхът да не бъдеш изоставен е толкова всепоглъщащ, че си готов да толерираш всякакво неуважение, всякакво лошо поведение, само и само връзката да не свърши. Тези модели на поведение всъщност разкриват един много тъжен процес. Света на човека започва постепенно да се свива, докато не остане само един единствен индивид в центъра му. Личните интереси, приятелите, дори собственото мнение, всичко това бива потиснато, жертвано в името на една единствена цел – да се запази връзката на всяка цена. Добре, а сега нека преминем към втората динамика, която е, бих казал, дори по-сложна. Защото докато зависимия има нужда да бъде обичан, съзависимия има нуждата да бъде нужен. Това е ролята на спасителя. И тук отново има един решаващ момент. Самооценката на съзависимия е изцяло външна. Не идва отвътре. Тя се подхранва от усещането, че си незаменим за някой друг. Обикновено за партньор, който има сериозни проблеми. Този въпрос си го задава Иван. Мъж, женен за жена с хазартна зависимост. Представете си, той плаща дълговете й, лъже близките им, за да я прикрие, работи на две места. Спасявайки я, той се чувства важен, значим. И точно когато тя най-накрая решава да поеме отговорност и влиза в програма за възстановяване, но без неговата помощ, той изпада в криза. Криза на идентичността. Виждате ли как тук целият фокус е насочен навън, към другия? Съзависимият поема отговорност за чужди грешки, оправдава лошо поведение, всичко. Цялата му енергия е инвестирана в това да управлява живота, проблемите и емоциите на партньора, докато напълно пренебрегва собственото си благополучие. И така, разпознахме моделите, видяхме динамиките и сега идва най-важният въпрос, нали? Какъв е изходът от всичко това? Нека да видим какъв е пътя към оздравяването, към възстановяването на собствената си личност. И ето като ги сложим така, едно до друго картинката става кристално ясна, нали? Това са двете страни на една и съща монета, наистина. От едната страна е нуждата да бъдеш обичан, подплатена с страха от изоставане, от другата нуждата да бъдеш нужен, захранвана от страха да не изгубиш контрол. Значи в основата си единия казва: аз не мога без теб, а другия му отговаря: ама ти не можеш без мен. И точно тук е капана. Тези две роли се привличат като магнити и създават една перфектна, но дълбоко нездравословна симбиоза. Ето го е решаващият момент.
Промяната е възможна. Абсолютно. Започва с брутална честност пред себе си. И след това продължава с конкретни, да, понякога трудни действия. Всяка една от тези стъпки е цяло пътуване, което изисква търпение и огромна смелост. В крайна сметка, всичко се свежда до това, нали? Здравата връзка не отнема, тя дава, тя не ни прави по-малки, а ни помага да израснем. Тя е пространство на сигурност, а не на постоянна тревога и страх. И може би това е най-важният, най-фундаменталният извод. Няма как да изградим здрави отношения с другите, ако първо не сме изградили здрава, честна и уважителна връзка с самите себе си. Промяната никога не започва с партньора. Тя винаги започва отвътре.